Това е много ексклюзивен материал. Гледайте. Това е книга, българска книга. Аз си практикувам български език. И сега искам да зачита едно предложение за хората, които не им стига да бъдат герои. Ще го кажа така. Знаете защо сега ще го кажа тези думи? Аз предистория ще кажа. Защото знам, че онези хора, за които ще върви сега думата, те няма да разберат за какво става въпроса. А пък онези хора, които ще ме разберат, само ще поаплодират. И така. Тези хора, които критикуват държавния строй, обществения транспорт, младото поколение, всички те изискват експертно мнение и подават явен сигнал, че не им достига похвала и вниманието към собствената им геройска персона. Не е достатъчно. Дайте им възможност да бъдат герои във вашите очи, уважайте ги заради мнението им и се усмихвайте. Какъв извод? Какъв вивод? Хората, когато им липсва нещо подобно, те постоянно искат да бъдат облизани отгоре до долу с внимание, да си турат своите 5 копейки, като се казва. Затова викам, не им обръщам внимание в коментарите, но в продажбите това е много специфична история, която трябва да внимаваш и трябва да го ползваш. По линка в описанието на профила Опена Титавани.